Майката да има да не те фърлих с нощите да има. То е го другото пиленце и тук, бе. Не, те са други пиленци. Те са други. Са малко. Обаче много стандарта, то много хареса. Не вика стандартните, вика, че са върха. Те са две пиленца, то не е едно. Стандартните не трябва да са много едни. Така. Трябва да си симетрия, да си държа. Само отна имаше женска с по-късък кос. Трябва да е 7 см. Докато нали ти казвам, тук е това с някой замине да се покаже черна земя. Дълше. Това е мъжки, бе. Мъжки, бе? Това е мъжка, бе. До един ден да ги... Мога и да изчисти. Той е чистач. Слага маската и няма само да се пироти. Сега да закараме кучето, други ще дойде.